и до творчество. Тоест в единия случай трябва да си получим резултатите от действията, независимо дали са добри, негативни или смесени. А в другия случай, когато прибавим йога, се стремим да действаме по такъв начин, така че действията да са освобождаващи за нас, да не са ограничаващи. И в втората глава на текста Бхагавад Гита, в края на този текст се казва: йога е умение в действието. Но може да бъде преведен също и като в действието йога е умението. Тоест да действаме по начин, в който да прилагаме специално отношение и специално нагласа и осъзнаване. Как можем да правим това? Една от нагласите за карма йога, което Свами Ниранджан предлага напоследък, е да се стремим да правим всяко действие, независимо колкото и рутинно да е то, с нагласата, че сякаш го правим за първи и последен път. С пълното си внимание, с целия си ентузиазъм, с целия си фокус. Какви са основните принципи на карма йога? Първият основен принцип, който е основен принцип на йога изобщо, ключа на йога, осъзнаването. Осъзнаване за настоящия момент. Какво правя в момента, какъв е дъха ми, какви са мислите, какви са нагласите, какви са чувствата. Как мога да се справя по-добре. Също да гледаме на всяко действие като възможност за учене и израстване. Тоест, всяко нещо, колкото и рутинно да е, дори чистенето на тоалетната, ако сте гледали филма Перфектни дни, ще видите, че може да се превърне в едно изкуство. Всяко, абсолютно всяко действие. Да се стремим да работим по най-добрия начин, като развиваме устойчивост и адаптивност към променящите се обстоятелства. Защото ние, според мен, винаги си имаме някаква идея как нещо трябва да се случи, но света е многообразен, обстоятелства не е различно. Едно много важно нещо за карма йога е да оценяваме провала. Тоест, ще има моменти, в които ще се проваляме. И това е много важно, много ценно, защото провала е този, който може да ни даде възможност да погледнем на същата ситуация по нов ъгъл, да променим нещо със себе си, да се събудим. Да избягваме също прекомерното мислене, да не мислим много дали да го свърша, как да го свърша, защо да го свърша, защо аз, а не колегата, аз съм образован, пък той ще върша такава рутинна работа, а просто човек да върши каквото трябва да свърши и да се стремим да се подобряваме с всяко действие, да прилагаме творчество и също да откриваме нови начини за изпълняване на едно и също нещо. Карма йога има три основни цели. Първата е себепречистване или пречистване на себето. Какво се има предвид? Да се освободим от натрупани слоеве мръсотия като карми, инстинкти, комплекси, съзнателни и несъзнателни спомени, които ни дърпат назад. И как да започнем по-разбираемо, може човек да се фокусира върху това какво пречиствам и как пречиствам. Може да се стараем да пречистваме тялото си първо, това, което е най-достъпно за нас, с практиките на хата йога, с шаткарните, дори с асана, с пранаяма. Също можем да се стремим да се храним с добра храна, да правим редовни упражнения, да имаме редовност в съня си, в храненето си. И по този начин да правим най-доброто за тялото, така че то да няма излишни натрупвания и замърсявания и да функционира добре. Другото, което можем да пречистим, са мислите и чувствата си. Какво поддържаме в ума, какво мислим непрестанно, какво чувстваме вътрешно. Като се стремим, разбира се, да променим нагласите към нещо, което е възвисяващо, издигащо, но за това ще говорим малко по-натам. И се стремим също да пречистим намеренията си. Защо правя нещо? Дали съм добронамерен? Дали го правя с цел подкрепа и грижа за някого? Или отново да гледам аз да съм си добре, да си взема заплатата и въобще никой не ме интересува. И за да разберем добре
карма йога можем да погледнем към природата. Едно дърво, една ябълка никога не яде плодовете си сама. Тя ражда ябълки, най-красивите ябълки, най-хубавите ябълки, но ги ражда за друг. Дава сянка не за себе си, дава сянка за другите творения. И по този начин идеята и нагласата като цяло е да имаме това отношение и грижа и добронамереност към всички останали действия. И стигаме до втората цел на карма йога, която се нарича акарта бхава, или усещането, че не си извършител на действието. Как така не си извършител на действието? Какво се има предвид тук? В Бхагавад Гита, в 13 глава 19 стих, се казва: знай, че природата Пракрити и духът Пуруша са безначални. Знай също, че всички изменения и качества произлизат от Пракрити. Действията, промените и качествата принадлежат на природата и нейните сили. Стремим се да бъдем инструмент на действието. Нищо, айде да кажем, че има един велик план, има космически план, който съществува и ние сме част от него. И когато човек се стреми да не се взима на сериозно, казвам на наш език, и просто да се остави нещо да се случи и да протече през него, усещането е невероятно. И също, когато се опитваме да разберем акарата бхава, може би добре да разберем също колко силно се отъждествяваме със своите мнения и очаквания. Ние имаме някакви вътрешни представи, когато трябва да стане нещо, защо да стане и как да стане. И толкова много се отъждествяваме с тях. И повечето от нас си мислят, че ако те не свършат нещо, света ще рухне или поемат прекалено много задачи, товарени пред много кошници с товари на гърба си, с едно усещане, че ние няма да си свършим работата. Ама не се притеснявай. Има си план за това. И когато човек, това изобщо не е лесно, говоря като Пинокио в момента, това изобщо не е лесно, но има практика, която може да помогне и нагласа, която можем да имаме, за да преживеем това. И тя се нарича драшна бхава. Тоест човек да се стреми да се свържи с състоянието на свидетел. И за да разберем също как можем да разберем, че сме свидетел, една от най-лесните практики за развиване на драшна бхава, практически, е да започнем да осъзнаваме дъха. Когато човек започва да наблюдава дишането, защото вие знаете, ние имаме тази способност да знаем какво правим, не да правим нещо, а да знаем какво правим, да сме наблюдатели, да сме свидетели на процес. И когато влезем в позицията на свидетел, направим крачка назад и наблюдаваме процес, всъщност разбираме, че има неща в това творение, които протичат и без нашето участие. Дъха навлиза в нас и дъха напуска. И не е нужно винаги да се идентифицираме с това. Слава Богу, природата така ни е създала, че трябваше да мислим кога да дишаме, нямаше да се видим сега. И това са всъщност практиките за развиване на това осъзнаване. Осъзнаване на дишането и също да осъзнаваме харесванията и неприязната си, рага и двежа. Обикновено винаги се стремим към нещо, което ни харесва и винаги бягаме от това, което не ни харесва. А не си задаваме въпроса какво е моят дълг, кое е най-подходящото адекватно поведение за съответния момент. Защото Свами Раджа последно говори, всички искате свобода, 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 а никой не мисли какви са ви задълженията, какво е най-адекватно, какво е най-подходящо да направите за дадената ситуация. И по този начин, ако започнем да наблюдаваме как имаме харесвания и нехаресвания, които ни пречат да се фокусираме върху това, което трябва да свършим, и просто да се опитаме да ги приемем, но да не се отъждествяваме с тях.
Това, че не ми харесва да ходя на училище, не значи, че не трябва да отида на училище. Просто отивам и го правя. Това, че не ми харесва да изчистя тази туалетна, не ми харесва, тя трябва да е чиста и е хубаво хората, като дойдат след мен, да видят нещо чисто и да е приятно. И така че това е въпрос на осъзнаване и другото, което е хубаво човек да разбере, че тук не се опитваме да прилагаме нещо точно, а се опитваме да го разгърнем отвътре. Всички тези нагласи са присъщи вътрешно в нас. Идеята е просто да станат спонтанна изява, да не се опитваме още едно нещо да правим. Нашия фокус е просто да осъзнаваме какво ни харесва, какво ни харесва и да осъзнаваме дълга си, това е каквото трябва да направим. Третата цел на карма йога е още по-висша цел и още по-абстрактно звучаща, която означава освобождаване от действията. В Бхагавад-гита се казва: онзи, чийто ум е непривързан навсякъде, който е овладял себе си и е свободен от желания, самоотречен, достига върховното състояние на свобода от действието. За да достигне човек до такова състояние, т.е. действаме, но не сме обвързани от резултата от действието. В света сме, но света не ни засяга. Има три изисквания, които са описани. Интелекта трябва да бъде непривързан навсякъде. Как можем да го разберем по-лесно? Да не сме обвързани с мнения, предубеждения, а да бъдем отворени към живота, какъвто е. Да сме овладели егото си. Своето осъществяване с харесванията и нехаресванията. Всъщност, ако можем да дадем нещо като разбиране за него, това, което ни откъсва. И мен това ми харесва и това не ми харесва, всъщност е нещо, което изключително много ни пречи в пътя. Да сме свободни от желанията. Какво ще рече това? Да се изпитваме вътрешно удовлетворение и доволство и с приемане и благодарност да приемаме всичко, което живота подаде към нас. Саматвам, да сме уравновесени в успех и в провал. Приемане, да приемаме с цялото си сърце всичко, с което се сблъскваме и да се справим по най-добрия начин, следвайки съвета на Свами Шивананда, да се адаптираме, да се нагласиме и да се приспособяваме към ситуациите в живота. И самарпа, най-висшето постижение, отдаване, пълно отдаване, какво си имал предвид, нека бъде твоята воля. Да можем да си позволим да преживеем това, да дадем крачка назад, да се отпуснем, да махнем това от плещите си и да оставим действието на Бог. Ще използвам тази дума. И фокуса, как можем да направим това практично за нас, доколко можем да го търсим като присъствие, е доколко се съпротивлявам на потока на живота. Мога ли да оставя нещата просто да вървят и да ги наблюдавам и просто да се понеса по течението? Или непрекъснато съм привързан от разни мнения, очаквания, ако нещо не стане по моя начин, не се чувствам добре, отравям и обстановката около себе си. И практиките, които се предлагат тук, са точно осъзнаване отново на мнения, очаквания, мисли, чувства, реакции и осъзнаване на дъха. Човек да поддържа осъзнаване на дъха. Дъха е най-близкият инструмент, най-добрият ни приятел, който може да ни успокои, да ни центрира и да ни даде възможност да направим крачка назад. И ще приключа темата за сега, за карма йога. Това е просто съвсем леко въведение. Това не е всичко, което може да се каже тук. С един цитат на Свами Шивананда: когато човек постигне тези качества, личността му е цялостна. Тоест мислите, думите, действията и стремежите са съгласувани.
Сигурният белег на цялостна човешка личност е нейното поведение. Такъв човек винаги е искрен, честен и прям в думи, мисли и действия. Тъй като е честен със себе си, той е честен и с другите. По природа правдив, той не преувеличава, не изопачава, не манипулира и не променя фактите според личния си интерес. Той също знае, че истината може да бъде изразена и чрез мълчание. Това, което наистина е и това, което показва навън, винаги съвпада. Затова не е потаен. Той не се вкопчва в миналото и не мечтае за бъдещето. Действа в живото настояще. И пример за такъв човек е Свами Шивананда и всички учители в тази традиция. Ще преминем накратко към Бхакти йога сега. Бхакти йога е йога на управлението на емоциите. Свързана е с пречистване на чувствата и емоциите, докато стигнем до едно истинско най-съкровено чувство – любовта. Бхакти йога също е стремежа ни да поддържаме връзката с светлата страна, с светлия път, с Сатя, което е истинност, Шива, благоприятност, Сундара, красотата. Бхакти йога също има три цели. Първата цел е сатсанг. Сатсанг означава да общуваме с истината или да сме в компанията на истината. Има два аспекта. Първият аспект на сатсанг е външния сатсанг, т.е. стремеж да общуваме с мъдри хора, хората, които са достигнали до по-високо ниво на осъзнаване от нас, да четем книги за такива хора, да четем житията на мъдреци, да четем свещените писания. Друг аспект е да сме осъзнати за филмите, за книгите, за музиката, която слушаме, дали носи нещо позитивно, което ни вдъхновява и ни дава възможност да се свържем с светлата си страна и с чистите чувства в себе си, или нещо, което ни въвлича надолу в негативизъм, критикарство, осъждане. Разбира се, част от външния сатсанг са и хората, с които общуваме, средата, която избираме да общуваме, защото знаете примера за ябълката, може би. Ако сложим един развален плод в купа от хубави плодове, какво ще стане с хубавите плодове? Ще се развалят. Обратното обаче не е вярно. Така че в Бхакти йога, в този първи принцип, изключително много се държи на това с кой общуваме, каква е средата ни. И избора е наш. Също какво четем, какво слушаме и така. Форма на сатсанг е също човек да си даде една пауза и да погледне природата, да погледне небето, да види планината, да погледне животно, да се свърже с красотата на творението. А вътрешният сатсанг е общуването с собствените мисли, чувства и намерения. Какви мисли поддържам? Какви намерения и нагласи имам? И какво чувствам? И мога ли да променя това? Отговорът е да. Практиката се нарича Пратипакша-бхава. И предполагам, че повечето от вас я познават. Описана е сутрите на Патанджали. Свами Шивананда много говори за нея. Това е замяна на негативното чувство или мисъл с противоположното и позитивно. Т.е. да заменим гнева с прошка, омразата с любов и уважение или толерантност, леността и мързела с дисциплина, с действие. И по този начин да сме много бдителни и осъзнати, когато възникне някаква мисъл в ума, която има негативен характер, да се стремим да измислим и да я заменим и с противоположната и позитивна мисъл. В началото може да ви се вижда много трудно и неестествено, но ако човек положи усилия с течение на времето, ще започне да става естествено. Също е важно да знаем какви са намеренията ни и да се стремим да поддържаме положително отношение,
добронамереност към всички същества. Да имаме отношение на грижа, на доброта и да не таим недоброжелателност към никого. И ако някой ни дразни или ни ядосва, да се опитаме да намерим поне едно положително качество в този човек и да се фокусираме върху него. Свами Сатянанда казваше, вие сте много нещастни, защото човек едно негативно качество да имате, вие ще го видите, ще го казвате или ще го виждате, докато аз едно положително качество да има човека, него ще го видя, за него ще му говоря и него ще вдъхновя да прояви в живота си. Следващата цел се нарича Саня, която означава държа заедно, или на английски се превежда често като въздържание. Но в йога идеята за въздържание не означава да се възпираме, а по-скоро да придаваме посока, мотивация и яснота на всичко, което правим. Тоест да знаем какво е правилно и полезно и адекватно и да правим него. И знаете, напоследък всичко правим прекомерно. Прекомерно говорим, прекомерно се храним, прекомерно гледаме телевизия, гледаме на устройствата по цял ден. И саняме способността да си дръпнем юздите и да внесем умереност в речта, в храненето си, в работата си, в почивката си, кога сме активни, кога сме пасивни. Тоест всичко, което ни води към цел, посока, яснота, а не това, което ни разпилява. И как можем да спазваме това? Свами Нитаранджа дава един много хубав практически метод, да си попитаме 3 пъти на ум. Искам ли това? Искам ли това? Искам ли това? Имам ли нужда от това? Имам ли нужда от това? Имам ли нужда от това? И от отговора на тия 2 въпроса по 3 пъти е да. Тогава бъркаме, вадим кредитната карта, купуваме. Ако един път отговор е не, казваме си не. Или се възпираме да кажем нещо, или намираме друг начин и така. И тъй като времето тече, ще да изпомена просто другата техника, която може да ни помогне да се свържем с качествата на бхакти йога, е джапа. Джапа означава повторение на мантра. Мантра е най-мощният инструмент, звукова вибрация, която може да ни свърже с центъра, с същността ни, която пречиства напрежението от ума, играе роля на метла за ума и ни връща в състояние на хармония. Може би някои от вас са по-запознати с мантри, някои не, но човек може да използва мантрата Ом, може да използва мантрата на Сохам. И ако съвсем не знае мантра, да си слуша дъха и да ще го чуе там. И ще завърша с един цитат на Свами Ниранджанананда за бхакти йога. Бхакти йога насочва суровата енергия на емоциите към преживяването на вашата вътрешна чиста природа и към проявлението на най-красивите аспекти на вашата същност. Когато сте свободни от себичност и егоизъм, бхакти се превръща в израз на пречистени и правилно насочени емоции, безусловна любов и безкористно служене. Ако искаме да омекотим егото си и да се справим с страданията, един от най-хубавите методи е да служим. И може би някой от вас са имали такова преживяване, ако сте нямали, пробвайте го. Като служене означава също да се усмихнем на някого, да изтърпим някого, да подадем ръка на някого, да сме осъзнати за това какво се случва около нас. И много важна друга форма на служене е да излъчваме позитивни мисли и нагласи. Защото в ефира знаете какво има, колко негативност. Когато човек мисли позитивно, когато е доброжелателен към другите, когато се събужда с идеята за благодарност, когато желае добро на всички същества, той служи по този начин на всички и променя всичко.
Така че дори ако нямате друга възможност, пробвайте този метод. Гьяна йога, йога на познанието и йога на интуитивното просветляващо познание още, или йога на мъдростта. Много добре е описана в Бхагавад Гита. Нещо, което може да направи по-разбираемо и практично за разбиране е пътят чрез себеизследване, самоанализ и себекорекция. Тоест, когато започнем да виждаме, че някъде бъркаме или че правим неща, които не са идват отвътре, да ги коригираме. Метода за гьяна йога или практиката, която Свами Ниранджан препоръчва, се нарича слон анализ. Слон е акроним на силни страни, слаби страни, амбиции и нужди. Strengths, weaknesses, ambitions, needs. И това е процес на изследване, човек да си даде достатъчно време да разбере какви са силните му качества, дали ги прилага в живота, или просто си знае, примерно, че е добър, но не се държи добре. Това не излиза навън. Или си знае, че е търпелив, но никой не го вижда отвън и не го прилага отвън. И другата практика, която изключително подкрепя слон-анализа, е прегледа на деня. Тоест, когато прегледаме мислено деня си и видим, че има моменти и ситуации, в които не съм се държал както бих искал да съм. Изглеждам така, както бих искал да изглеждам. Мислено да преиграем тази ситуация. И да видим как истински можем да се държим, как истински можем да изглеждаме, да променим нагласата си. И по този начин даваме на ума за какво да се захванем. Когато следващ път това се случи отново, ние вече ще знаем как да постъпим, ще знаем как да се държим. И има 7 бумики на гьяна йога, тъй като времето е малко, ще спомена просто 3 от тях, върху които можем да бумики означава основи или състояния. Първата е шубеча. Шубеча означава чистота на намерението. Т.е. да сме осъзнати дали намерението ни е правилно и позитивно. Какво значи правилно и позитивно? Адекватно за съответната ситуация, в което егото ми не присъства толкова, има полза и за други. Никога да не е идеята и принципа е чистото намерение безкорисно. Нечистото корисно. Вичарана е размишление, проучване и изследване. И третата цел, всъщност и бумика, се нарича тамаманаса, наблюдаване на фините прояви и поведението на ума. Гьяна йога е път на размишление. В размишлението и в изследването, в вичарана, всъщност е добре човек да осъзнава как се проявяват неговите 6 врага или приятели на ума, замърсяванията на ума. И това са кама, желанията и страстите, които крода, гняв и агресия, когато желанието не е удовлетворено, лоба, алчността, моха, състояние на ума, което е заблудено или обсебено, мат, гордост и арогантност, и мацария, завист и ревност. И тук фокусът е на ежедневна база да наблюдаваме какво всъщност, кой от тези аспекти, които може би много ни помагат в материалния свят, но изключително ни блокират пътя към това да минем отвъд, да прозрем нещо друго за себе си. И можем да си задаваме въпроса, кой от тези врагове действат в конкретния момент и да се стремим, разбира се, да развиваме чувства на щастие, на доволство, на добронамереност и така нататък. Също пропуснах, но ще приключа с това, защото искам да ви пуснем едно послание на Свами Ниранджанананда по случай на Международния ден на йога.
Ще завърша с сантоша, една от целите на бхакти йога. Човек винаги да е доволен от това, което има, да чувства пълнота в живота си и да чувства вътрешно удовлетворение. Защото ако сме искрени към себе си, ще разберем, че до всеки един момент имаме всичко, ама всичко, от което имаме нужда. Единственото, което е нужно, е просто да се научим да се наслаждаваме на това, да го оценяваме, да приемаме и да развиваме чувство на благодарност. Да. И сам мисля, че да преминем към посланието. Изчезнали от тук. Greetings and Hari Om to all the yoga aspirants around the world. As we come nearer to the International Day of Yoga, there is a global interest and excitement to practice yoga on 21st June. Today, the world is practicing yoga asanas, but they are not living the yogic lifestyle. Yoga is not just a quick workout that you do for an hour and forget about it. It is a way of living with mindfulness, simplicity, discipline, positivity, and clarity. Right now, the world does not need more information. It needs a change. It doesn't need to rush. It needs balance. It doesn't need more ambition. It needs direction. That is where yoga becomes important for everyone who truly wants to learn it. Start with yourself. Take a look at your own body, your own thoughts, your own emotions, your own breath, your feelings, what you say and how you act. Don't judge yourself or try to explain and justify yourself. Just become aware, and awareness is the key of yoga. Try to practice a little every day. Make your practice regular, sincere, and balanced. Do some asanas to make your body feel steady. Do some pranayamas to make your energies flow more smoothly. Do some mantras to clear the mind. Do some meditation to connect with inner peace. Do some seva to soften your ego. And do some svadhyaya to understand who you are and how you can contribute in the betterment of the self, the society, and the world. Don't make yoga too complicated. Live it in a small, everyday way. Eat with awareness. Speak with kindness. Work with focus. Rest with relaxation. Relate with compassion. Face challenges with courage. Do your duties with sincerity.
that is practical yoga. The goal of yoga is not to escape from life, but to make it better. A yogic person should feel more peaceful, more helpful, more balanced, more creative, more responsible, and more humble. If your yoga doesn't make you a better person, then it is not complete. Remember the three qualities: head, heart, and hands. Get clear thinking, positive heart, and good skills in your hands. Think clearly, feel good, act. This is the foundation of yogic life. The world is going through tough times with tension, anxiety, stress, confusion, isolation, and conflict. So every yoga aspirant has a responsibility. Keep peace within yourself. Create harmony in your family. Be sincere in your work. Offer kindness to others. Let your life be a small light of awareness. Do not wait for big experiences. Do not run after visions, powers, or recognition. The real achievement in yoga is balance. The real sign of progress is simplicity. The real expression of spirituality is kindness. The real test of sadhana is how you live, how you speak, how you respond, and how much happiness you are able to share with others. Yoga is not for one country, one religion, one culture, or one community. Yoga belongs to humanity. It is a gift for the evolution of human consciousness. Practice it sincerely, live it naturally, and share it lovingly. Be disciplined, but not rigid. Be devoted, but not narrow. Be active, but not restless. Be spiritual, but not separate from the world. Let yoga become your lifestyle. Let awareness become your companion. Let positivity become your strength. Let service become your expression. Let peace become your contribution to the world. This is the yoga which is needed today. I extend to you greetings on this special day for you to take a sankalpa, a resolve to live a yogic life. Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat, Hari Om Tat Sat. И ще предпочета на български език за хората, които не говорят английски. Поздрави и Хари Ом към всички практикуващи йога по света. С наближаването на Международния ден на йога нараства световния интерес и ентусиазъм към практикуването на йога на 21 юни. Днес хората по света практикуват йога асана, не живеят според йогийския начин на живот. Йога не е просто кратка тренировка, която правите за един час и след това забравяте. Тя е начин на живот, изпълнен с осъзнатост, простота, дисциплина, позитивност и яснота. В момента света не се нуждае от повече информация, нуждае се от промяна. Не се нуждае от повече бързане, нуждае се от баланс. Не се нуждае от повече амбиции, нуждае се от посока. Именно тук йога става важна за всеки, който наистина желае да изучава. Започнете със себе си, наблюдавайки собственото си тяло, своите мисли, емоциите, духа, чувствата, думите, които изричате и начина, по който действате. Не се осъждайте и не се опитвайте да се оправдавате и да обяснявате. Просто бъдете осъзнати, защото осъзнатостта е ключът към йогата. Опитайте се да практикувате по-малко всеки ден. Нека практиката ви бъде редовна, искрена и балансирана.
Правете някои асани, за да стане тялото ви стабилно. Правете някои пранаями, за да подсичате енергиите по-хармонично. Практикувайте някои мантри, за да пречиствате ума. Медитирайте, за да се свързвате с вътрешния мир. Правете сева, за да смягчавате егото си. Практикувайте свадяя, самоизучаване, за да разберете кои сте и как можете да допринесете за усъвършенстването на себе си, обществото и света. Не усложнявайте йогата. Живеете по прост начин всеки ден. Хранете се осъзнато, говорете с доброта, работете с сърдечност, почивайте с отпускане, отнасяйте се към другите с състрадание, посрещайте предизвикателствата с смелост, изпълнявайте задълженията с искреност. Това е практическата йога. Целта на йога не е да избягаме от живота, а да направим живота по-добър. Човекът, който практикува йога, трябва да става по-спокоен, по-полезен, по-уравновесен, по-съзидателен, по-отговорен и по-смирен. Ако вашата йога не ви прави по-добър човек, тя не е пълноценна. Помнете трите качества – глава, сърце и ръце. Развивайте ясно мислене, позитивно сърце и добри умения в действията си. Мислете ясно, чувствайте се добре, действайте. Това е основата на йогийския начин на живот. Светът преминава през трудни времена, изпълнени с напрежение, тревожност, стрес, объркване, изолация и конфликти. Затова всеки практикуващ йога носи отговорност. Поддържайте мир в себе си, създавайте хармония в семейството си, бъдете искрени в работата си, проявявайте доброта към другите. Нека животът ви бъде малка светлина на осъзнатост. Не очаквайте големи преживявания, не търсете видения, свръхспособности или признания. Истинското постижение в йога е балансът. Истинският признак за напредък е простотата. Истинският израз на духовността е добротата. Истинският тест за садана е начинът, по който живеете, говорите, реагирате и колко щастие успявате да споделите с другите. Йога не принадлежи на една държава, една религия, една култура или една общност. Йога принадлежи на цялото човечество. Тя е дар за еволюцията на човешкото съзнание. Практикувайте я искрено, живейте я естествено и я споделяйте с любов. Бъдете дисциплинирани, но не изковани. Бъдете предани, но не и тесногърди. Бъдете активни, но не и неспокойни. Бъдете духовни, но не се отделяйте от света. Нека йога се превърне във вашия начин на живот. Нека осъзнатостта стане ваш спътник. Нека позитивността стане ваша сила. Нека служенето стане ваш израз. Нека мирът стане вашия принос към света. Това е йога, от която светът има нужда днес. По случай този специален ден ви отправям своите поздрави и ви приканвам да направите санкалпа, твърдо решение